На здраве! По-добре здрав! Скъпи приятели, добре дошли в Зона здраве. Аз съм Ради. Здравейте от мен, аз съм Божидар. Започва здравното предаване на Радио Гласът на надежда. А темите в него са следните. Да започваме с новините, от които ще разберем, че България е на 23-то място по стрес сред 74 държави. Доброволчеството удължава живота. Разбираме ли здравните закони? Защо микробите обичат хората? Проверени факти и медицински изследвания. Изпитани рецепти и лекарски съвети. С грижа за вас. Защото това е по-добре здрав. Вие слушате Радио Гласът на надежда. Обадете ми се на телефон 633 533 с код за Пловдив 032. България е на 23-то място в списъка на държавите, чието население е подложено на най-голям стрес според рейтингите на агенция Bloomberg, изготвени за 74 страни в света. Очаквано първите места в него заемат бедни държави, в които няма развити обществено-социални институции и където има въоръжени конфликти. В сметките на анализаторите са влезли и показатели като брой на убийствата на 100 000 души, размер на брутния вътрешен продукт на глава от населението, ниво на социално неравенство, корупция, безработица, степен на замърсеност на въздуха в градовете, средна продължителност на живота. Според рейтинга на България се пада 2 убийства на 100 000 души годишно, 12,4 ниво на безработица, 74 години средна продължителност на живота и така нататък. Според класацията на Bloomberg, най-стресовите страни в света са съответно Нигерия с бал 70. Второ място взема Южна Африка, трето Салвадор с около 58 бал. Следват Монголия, Гватемала, Колумбия, Пакистан, Ямайка, Македония, Боливия, Иран, Венецуела, Босна и Херцеговина, Индия, Египет. За Сирия, където от 2 години тече конфликт с десетки хиляди жертви, агенцията очевидно не разполага с данни. Най-благоприятни от гледна точка на отсъствието на стрес са страни като Норвегия 5,4, Люксембург 7,1 и Швейцария 9,2. Следват Швеция, Австралия, Дания, Финландия, Исландия, Германия, Канада, Холандия, Австрия, Сингапур. Скъпи приятели, оказва се, че доброволчеството удължава живота. Независимо дали става дума за доброволен труд в различни дружества, центрове за деца, църкви или за ангажиране с културни инициативи, доктор Екхарт фон Хиршхаузен призовава за включване в доброволческа дейност. Ето неговите думи. Доброволчеството ни прави не само щастливи и доволни, но и удължава живота ни средно с 7 години, заявява Хиршхаузен на конгрес за възрастни на тема как искаме да живеем, бъдещи проекти за едно по-дълголетно общество, който се проведе на 3 и 4 юли тази година във Франкфурт на Майн, Германия. Събитието е провокирано от изследване на университета в Мичиган. Междувременно Хиршхаузен разкри, че много възрастни хора се чувстват по-удовлетворени и щастливи от младите. Който иска да живее щастливо, се нуждае на първо място да поддържа добри отношения както с съпругата си, така и със своите приятели. Хиршхаузен дава няколко съвета за щастлив живот и в напреднала възраст. Не си купувайте кола, вместо това пътувайте по света. За разлика от новата кола, при която всяка дръскотина би била източник на гняв и притеснения, пътуването е забавно и източник на спомени и преживявания, смята докторът. Според мнението на Клавди Зайлт, преди 100 години 50-годишният човек се е чувствал стар, а днес той изглежда 35-годишен. Това не е лоша новина. Ние след малко, приятели, ще продължим с опасностите, които се крият в градския въздух, така че темата е актуална, не сменяйте честотата и останете с Божидар и Ради в По-добре здрав на вълните на Радио Гласът на надеждата. Уважаеми слушатели, вашите въпроси са важни за нас. Пишете ни на адрес Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио.
Скъпи приятели, по-добре здрав продължава. Експертите твърдят, че градският въздух води до сърдечни и белодробни проблеми. Две скорошни изследвания свързват замърсения градски въздух с белодробен рак и сърдечна недостатъчност. Дори нива на замърсяване по-ниски от тези, препоръчани като горна граница от Европейския съюз, са причина мнозина да развият рак на дихателните пътища, само защото живеят в големи градове, твърдят учени от датския център за ракови изследвания, ръководени от Оле Раушчоу Нилсен. Изследванията са мащабни и детални и обхващат над 313 000 души от 9 европейски страни. Експертите се съсредоточават върху дългосрочния ефект от излагане на азотни оксиди и микрофини частици. PM2,5 частици с диаметър под 2,5 микрометра и PM10 частици под 10 микрометра. Изследователски екип проследява здравословното състояние на участниците за последните 13 години. 2095 души от тях развиват рак на белия дроб. При всяко увеличаване на опасните микрочастици PM2,5 само с 5 мг на кубичен метър, рискът от белодробен рак за дишащите този въздух скача с цели 18%, а същото увеличение на PM10 частици води до 22% завишен риск, констатират учените. Връзка между флуктуиращите нива на азотни оксиди и туморни заболявания на дихателните пътища обаче не е установена. Основни причинители на замърсяване на въздуха с ултрафини частици са моторните превозни средства. Приносимо е отоплението чрез въглища и дърва. Индустриалното замърсяване отдавна е добило критични размери. Над 3 милиона души в Европа и над 20 милиона в целия свят живеят с невродени, придобити сърдечно-съдови проблеми. От десетилетия е известно, че замърсеният въздух допринася за развитието на тези заболявания, но едва през последните години стана ясен механизъм, по който се случва това. Въглероден моноксид, серен диоксид, азотен диоксид и ултрафини частици са само част от замърсителите, които причиняват сърдечни увреждания. Правителствата се борят да намалят своите емисии на вредни вещества, но усилията се фокусират предимно върху въглеродния диоксид, а намаляването само на тези емисии не може да бъде гаранция за по-чист въздух. Независимо от факта, че мнозина живеят предимно в големите градове, има някои начини да подобрим качеството на въздуха, поне в домовете си. Ето няколко полезни съвета. Поддържайте пода чист у дома. Използвайте прахосмукачки с така наречените HEPA филтри, които гарантират, че засмуканите от прахосмукачката прахови частици и безброй замърсители няма просто да излязат от другия край на машината. Не забравяйте да минете и стените, завесите и всяка мебел с текстилно покритие. Компютърните клавиатури и кутии задържат чудовищни количества прах и патогени. Почистете ги поне веднъж месечно. Бърсането на прах трябва да се усъвремени и съвсем малко. Използвайте микрофибърен парцал. Той задържа много повече прах и алергени от обикновените парцали и не изисква пране с химически препарати. Сложете колкото се може по-голяма изтривалка пред вратата си и поддържайте чиста. Така дори хората, които не трият краката си в нея, ще оставят по нея значително количество прах и замърсители само с една-две стъпки. Забранете пушенето в дома си, дори и на прозорец. Пушенето на балконите и дворовете все още е разрешено, но мярката има смисъл само ако димът не влиза през вратите или прозорците в жилищните помещения. Цигареният дим дори от втора и трета ръка също е опасен за здравето. Тествайте дома си за радон, безцветен газ, без вкус и мирис, който повишава риска от рак на белите дробове десетки пъти. Радиоактивният газ може да идва от естествения разпад на елементи, намиращи се в почти всички почви. Дори и високите нива на радон могат да бъдат достатъчно намалени, за да не представляват заплаха за здравето. Помещенията трябва да се проветряват поне два пъти на ден, особено при слънчево време. Така се избягва натрупването на токсични газове, а слънчевата светлина действа стерилизиращо. Ако има алергичен към полени човек от вашето семейство, е препоръчително да се използва климатик със специален филтър. Забравете изкуствените ароматизатори, те са опасни за здравето.
Вместо тях използвайте естествени материали – клони, кори от иголисни дървета, пропити с ароматни смоли, обелки от портокал, ванилови стърготини и други. Изследвания на НАСА сочат, че отглеждането в домашни условия на растението алоэ вера действа като поставянето на жив пречиствател на въздуха. И листата и кореновата система на растението алоэ вера абсорбират и задържат химични замърсители от заобикалящата среда. Скъпи приятели, наистина тревожен въпрос, с който е добре да бъдем запознати, информирани, за да предприемем някакви мерки за по-чист въздух. Разбира се, ние ще поговорим в тази насока и след малко, когато ще поставим темата защо микробите обичат хората и ще дадем още практични съвети, така че не сменяйте честотата и останете на вълните на радиогласът на надеждата. Бъдете крачка напред, споделете темите, които желаете да чуете в По-добре здрав на телефон 032 633 533 или ни пишете на адрес awr.bg@abv.bg. Аз съм Божидар. Аз съм Ради, очакваме ви и с удоволствие ще включим ваши материали в предаването. Скъпи приятели, отново сме на линия Божидар и Ради в По-добре здрав. Човешкият живот е кратък, са казали философите, всички знаем това, но как максимално можем да се възползваме от него? Какво ни очаква и как бихме помогнали на нашите близки? Сред най-ценните ни богатства са здравето и спокойствието на духа. Те са ваши, независимо от обстоятелствата, вашето финансово и социално положение. Ключът към здравето всъщност е в ръцете ви. За да се възползвате от живота, трябва да се ръководите от основни принципи. Вашият начин на живот, съчетан с ежедневната ви програма, в голяма степен определят отношението ви към здравето. По отношение на принципите на здравето е необходимо наистина възпитание. В нашия забързан свят преобладават нещата, които реално могат да унищожат умственото ни и физическото ни здраве. Традициите и модата може би водят война с природата, поне така изглежда. Навиците и това да угаждаме на вкуса си сериозно намаляват умствената и физическата сила, което увеличава необходимостта да се борим срещу болестите и депресията. Познаването на природните закони, спазването на елементарни принципи и използването на природни лечебни средства ще елиминират страданието и ще ни дарят здраве и щастие. Нашето естество работи, за да поддържа живота ни. Ако някоя част от тялото е наранена, веднага започва оздравителен процес, който активира силите на организма за възстановяване. Ние също можем да му помогнем, като опознаем човешкото тяло и разберем неговите различни функции. Трябва да оценим разума, с който сме надарени. Ако сме добре информирани, бихме избягнали много страдания. Болестта никога не се появява без причина. Тя е резултат от пренебрегване на здравните закони и неправилно прилаганите навици при ядене, пиене, обличане, работа и почивка. Болести, отслабване на жизнените функции на организма са следствие от нарушаване на здравните принципи. Нашето естество понася много от злоупотребите без очевидна съпротива. Но идва момент, когато то се надига и прави решителни усилия да отстрани вредата, която сме му нанесли, често изразяваща се в различни болести. Когато продължаваме да злоупотребяваме със здравето си и се разболеем, вината си е наша. Много често. Първото важно нещо, което трябва да направим, е да установим характера на заболяването. После много внимателно и интелигентно да отстраним причината. Ако е разбалансирана хармоничната дейност на човешкия организъм вследствие на преумора, задоволяване на апетита или нещо друго, решителните усилия да се коригират навиците ще бъдат богато възнаградени. Временното използване на лекарства под медицински надзор може да успокои болката. От изключително важност е да дадем шанс на организма сам да извърши своята възстановителна дейност. Важно е да ценим и разбираме значението на природните компоненти, а това са чист въздух, въздържание, почивка, подходящи физически упражнения, балансирана диета, употреба на вода и спокоен дух, основан на доверие.
Връзката между ума и тялото е много близка. Когато една от тези части е засегната, другата и се чувства. Състоянието на ума рефлектира върху здравето в по-голяма степен, отколкото предполагаме. Много болести водят началото си от депресия, скръб, безпокойство, липса на доверие, чувство за вина и недоволство. Всички те разрушават жизнените сили на тялото и са проводник на болести. Скъпи приятели, може би трябва да признаем, че силата на волята и ума не се дооценяват. Ако държим на штрек волята и я насочваме в правилна посока, тя ще дава сила на тялото и ще укрепва и здравето ни. Волята наистина може да бъде мощен инструмент за справянето с болести. Упражняването и в контрол над въображението е много ефективно средство срещу неразположение. Много болни биха възстановили здравето и силите си, като се откажат от мислите си за въображаеми заболявания, като искат да са добре и активно работят за другите, така че те да съдействат на лекарите в усилията им за тяхното възстановяване. Скъпи приятели, след това въведение, както бихме могли да го наречем, да преминем към по-конкретната тема – защо микробите обичат хората. Повечето хора се уморяват да боледуват след 40 години. До тогава те приемат, че да се разболееш е нормално и всеки получава своя дял от болести. В ранно детство прекарваме заушка и дребна шарка, като пораснем, изгаряния, падане, щупени кости. В младостта си може да имаме леки болки в костите и ставите, които да са резултат от ревматична треска. Между 20 и 30, когато тялото ни е здраво и силно, ядем каквото си искаме, лягаме когато си искаме, режимът ни се определя от случайността и мислим, че всичко това е без значение. След това, изведнъж се събуждаме, дори преди да сме навършили 40 години, осъзнавайки факта, че желязното ни тяло на места е ръждясало. Нямаме сигурна информация за хода на здравните закони и последиците от тяхното пренебрегване. Въобразяваме си, че ще останем невредими. Едва доловими симптоми ни притеснява, защото ние не можем да консумираме всичко както преди. Фокусът на този коментар е върху хора, които се чувстват добре и искат да останат здрави. Но ако боледувате, може да подпомогнете оздравителните процеси на тялото. Нарушаването на здравните принципи предразполага тъканта на организма към болести. Ето защо микробите харесват човека. Всъщност някои хора с начина си на живот така се препоръчват на всички бацили, че те започват дори да ги обичат. Един от най-важните елементи, които ни поддържат здрави, и кислорода. Той е безплатен, но не е ценен. Ако беше скъп, би бил много търсен. Необходими са усилия, които не полагаме, за да се снабдим с него и плащаме висока цена. Начинът да получим достатъчно кислород е като дишаме. Пример, който подчертава значението му за тъканите, е транспортната система, пренасяща този кислород до всички клетки на тялото. Нека да спрем вниманието си върху белите дробове. В зависимост от човешкия ръст, те се състоят от 200 до 600 милиона въздушни сакчета, чрез които кислорода навлиза в кръвния поток. Ако можехме тези сакчета от чифт бели дробове да ги разгърнем в една плоскост, бихме покрили стая дълга 15 и широка 9 метра. Всяка секунда една четвърт от кръвта на човека преминава през повърхността на белите дробове. Отнема въглеродния двуокис и се обогатява с кислород. Червените кръвни клетки го транспортират из тялото. Между 4,5 и 5,5 милиона от тях се съдържат във всяка капка кръв. Толкова изтощителна е тази функция, че една кръвна клетка живее само 120 дни, 4 месеца. Това означава, че организмът всяка секунда трябва да произвежда от 1 до 5 милиона транспортни тела. И всичко това, за да се достави кислород до милиардите клетки на цялото човешко тяло. Интересен е фактът, че най-чувствителни към липсата на кислород са мозъчните клетки. Здравият ум е нужен на всеки. Затруднената мозъчна дейност и нестабилния емоционален фон водят до загуба на контрол върху смисъла и признанието на живота. Да фокусираме вниманието си върху най-удивителния човешки орган – мозък. В него обитава капитала на тялото. Да пристъпим крачка напред. Мозъкът е електрическият мотор на тялото. Възможно е да измерим неговия електрически заряд.
чрез този метод медицината е в състояние да локализира, т.е. да определи мястото на тумори или да установи наличие на наранена тъкан. Откъде идва това електричество? Как мозъкът постоянно ни снабдява с него? Отговорът е неочакван – чрез въздуха, който дишаме. Чистия кислород, който циркулира в кръвния поток, е в достатъчно количество, за да електрифицира цялата ни система. Човешки експерименти показват какво става с нас, когато въздуха е беден на кислород. Висшите мозъчни центрове се засягат първи. Съзнанието и силата на волята се накърняват. Ето какво казва доктор Семсън Райт. Интелектът и чувствителността се притъпяват без човек да осъзнава това. Той става крайно раздразнителен. Тенденция към нетърпимост и нервност, открива доктор Банкрофт от Кембриджския университет. Доктор Хелден от университета в Оксфорд установява, че разумът и паметта се уронват, когато мозъка се захранва с малко кислород. Тогава на обикновени въпроси човек дава рядко елементарни отговори, при това напълно убеден, че проявява блестящи способности. Някой от нас сигурно го правим и без да ни липсва толкова кислород. С други думи обаче, не може да имаме уравновесена нервна система, добре функциониращ мозък, нито да се контролираме емоционално, докато не обогатим с електричество мозъчните клетки, като им доставим достатъчно количество чист въздух. Невъзможно е да притежаваме цветущо здраве, ако не отделяме време да дишаме дълбоко всеки ден. Но какво да направим по този въпрос, ще разберете само след минута, когато се включим. Отново останете на вълните на Радио Гласът на надеждата в нашата компания. За нас вашето мнение има значение. Пишете ни на адрес Пловдив 4000, Антим 1, 22, звукозаписно студио. Скъпи приятели, по-добре здрав продължава с темата защо бацилите обичат хората и всъщност ние говорихме за изключително важното значение на кислорода, на чистия въздух за нашето здраве и особено за нашия мозък. Какво да направим, за да си осигурим повече кислород? Всъщност, всяка клетка трябва да получи своя дял от кислород. Просто така сме устроени. Да получаваме необходимото само при условие, че дишаме правилно. Ако вие сте достатъчно уморени, за да боледувате и се отекчавате от сложни техники на дишане, е добре да се научите да дишате дълбоко. Ето какво можем да направим. При широко отворен прозорец или на открито поставете ръцете на най-низките си ребра. Дишайте бавно през нозете и се уверете, че последните ребра се разширяват. Много хора дишат без да използват всичките си мускули и не реализират пълния си капацитет. Затова са нужни упражнения. В края на вдишването, след като сте поели достатъчно въздух, изглежда ще бъде възможно да смучите още малко въздух. И след това пак. След това поставете пръсти под ребрата и разширете максимално гръдния кош. Сега с отворена уста издишайте всичкия въздух и в края на изпускането на струята натиснете последните ребра навътре. Със сумтене се убедете, че сте издишали всичкия въздух. Правете посочените упражнения 3 пъти на ден поведнъж. За разнообразие може да вдишвате бързо и да издишвате бавно или обратно. Това е много добро упражнение за певци и говорители за усвояване на техниките на контрол върху дишането. Като допълнение към посочения комплекс, вдигнете ръце над главата, докато вдишвате. Това ще ви помогне да изпънете добре гръдния кош. Ще спите по-добре, ще се храните по-добре, кръвообращението ще ви се подобри и ще мислите по-добре. Накратко, вие стартирате една програма, която цели да подобри начина ви на живот. Скъпи приятели, какво ни пречи да започнем още сега да направим дълбокото дишане необходимост в ежедневната ни програма? Микробите обичат хората, но сега вие ще направите трудно съжителството им с вас. Oh,
Скъпи приятели, това беше По-добре здрав. Здравното предаване на Радио Гласът на надеждата, което се излъчва в понеделник по това време на тази честота, но ако ви се прииска нова порция здрава или пък друга духовна храна, може да я намерите в сайта ни awr.org. Хубав ден и останете със здраве!